И здравейте хора, аз съм Зет Про и това е Clash of Clans епизод 3. Yeah! Oh yeah! И да, това е Clash of Clans епизод 3. Yeah! Така, аз съм се развил последно, но и горе там за синьото беше на 7, сега е на 10. Не знам какво значи, пишете в коментарите какво е. И екаре, моята база. Те сега да видим какво се е случило тук. Окей. Клан. Що ма няма в нашия клан, бе? Махнали съм от клана. Сега ще видя, те стана. Може да съм в този клан? И супер! Аса е. Супер! Вече съм в нов клан. О, да бе, Ние само махнали. Де да ги знам защо. Защото сигурно съм слабак. Ма нищо. Защото от слабачеството аз ще се оправя. Ще стана бог. И ще тролвам хората. И нека сега си направим армията. Аре, давай. Буст. Буст за 30 кристала. Друг път. Сега 0. Ти сега ще преместим тук. Тук ще направим още едно. Трябва да махнем. И чай, ако ще го направим. Ара. Тук още едно за злато. Ще е много повече злато. Добре. И ние сме срещу клан, там буст, чуть-чуть, там нещо. Нека да разгледаме някой от... Тя нашите ли са, бе? Тя са май нашите. А, да. И каквото зве? Що излязах, бе? Каквото зве? Бре, what? Shit. Вау. Вау. Окей, хора, ако искате елате в нашия клан, току-що видяхте как се влиза в клан. Само това трябва да се построите и ще стане работата. Нека направим една битка с тези, които са ни готови. О, добре. Ето имаме 3 оръдия за унищожание.
И да си е тука. Я остава, да се занимавам с тъс. Клан. Ето го нашия клан. И не ми кажа, че съм на не съм на последно място, къв късмет. Няма ли на този, който е след мене? А преди мене или след, не си го спомням. Той в момента си прави войни. Той се удържи тук. Създава нещо. Има стрелци. Добре. Добре. Ние бе, що го направих? Хойто. Да. И това ще бъде този клип. Ако ви хареса, лайкнете, абонирайте се. И ще си видим следващия път. Фръц!